Какво е народ без будители? Аз съм горд, че съм българин и съм щастлив, че ние българите имаме будители, които са ни изкарали от безпосветното иго, което бяхме, и във Възраждането ни дадоха история славено-българска, написи Хилендарски, Софроний и Врачански. Това са личности, които дават на българина светлина, дават му упование, че той е един народ, който трябва да търси своята независимост. Така че будителите са хората, които са, правят една общност народ, правят те да живеят в една държава. Моите будители, това са, разбира се, моите учители. Още от първи клас, когато сядаш на ученическия чин, учителката, която ти показва как да държиш писалката, това е, което ти дават да те учат на писмо, на четмо. И после, когато вече настъпваш в науките, това са моите първи учители в гимназията. Но разбира се, аз имам един будител вече в университета. Това е професор Тодор Николов, академик. Той е будител, който даде път в живота на поколения геолози. Той ме подкрепи също много, когато реших да отида на Антарктида. Аз като преподавател в университета, мисля, че също съм дал не много път и светлина на моите студенти. Познавам професор Пимпирев от 2005-2006. Тогава бях студент и карах курса по исторична геология. И всъщност още тогава се сблъсках с мечтата Антарктика. Професор Пимпирев е вдъхновение, винаги ще бъде вдъхновение. Именно защото остава след себе си амбицирани хора, които искат да сбъднат и да продължат неговата мечта, мечтата Антарктика. Все пак ние сме от малкото държави, които имаме шанс да бъдем там и да правим истинска наука. И това е изключително важно послание за всички хора. Най-важното е, че той дава мечти, помага на младите хора тези мечти да се сбъднат. А това трябва да бъде всеки един будител. Да вдъхновява, да дава желание за тези мечти и най-вече да помага те да се сбъдват. И съм щастлив, защото в моите експедиции на Антарктида, сега ще бъде 31-та експедиция на Антарктида, участват мои студенти, правят открития, които са изключително важни не само за българската наука, но и за световната наука. И какво е един учен, ако не е учител, ако не е будител, ако не дава пътя на своите ученици в живота?